Йо, здравейте хора, добре дошли в второто видео на Нигащрек. Сега, за първи път ще реагирам на песента на Лавер. Мисля, че така се наричаше. Много ми хареса. Много хора гледам, че реагират на тази песен и реших и аз да реагирам на тази песен. Така че, дано да ми хареса. Мисля, че е единствената и песен. Ако има още една песен, напишете коментар, че дали искате да реагирам на нея и пишете също коментари на какво искате да играя, на какво искате да реагирам и така. Така, нека продължаваме с песента на Lava Bear. Да, Lava Bear. Така, нека продължаваме. Lava Bear, не вкусно, не фер. Пак отпивам и е яко споко, взел съм и за шер. Lava Bear е освежаваща напитка, пия глътка, става мъчка и печеля всяка битка. Докато беше... Значи един път той докарва, другия път той е нокаутът, на Lava Bear е мечката, мисля. Lava Bear е хита на сезона. Пия Lava Bear и съм царя на купона. Пишете дали искате да пробваме. Кой е куче? Окей, това е яко. Тук е яко. Това е яко. Абе, да вземем да върнем припева, какво ще кажеш? И мечките я гони. О, имаме някаква друга песен. Не почвай, някаква жива за малко, пак е стая мацка. Ако искате да реагираме на тази песен жива за малко или следващата, ако има някаква. Ако изкарат друга песен на Lava Bear, ще потърся да видя дали има и ако има, ще реагирам на нея. Така че оставете по един лайк това видео да събере колкото лайка събере. Абонирайте се за канала, за да може да дигнем гледаемостта и абонамент и абонатите на канала. Нека стигнем, в момента сме, не знам какъв сме, но нека стигнем по-бързо от 10 абоната, да ги качваме по 10 абоната и така, да стигнем до 2-3 години най-много, да стигнем 10 000 абоната, да вземем този плей бутон и ако от вас искате да продължавам да качвам такива видеа, реакции, гейминг и ако искате още някакви други видеа, които да качвам, може да напишете в коментарите. Няма срамно, няма нищо. Щом се започва с YouTube канал, може и вие да започнете. Няма срамно от нищо. Да, приятелите, сега ще ме хейти, ще отивам YouTube канал, реагирам на Lava Bear. И сега хората в коментарите ще напишат: бати, ти си заебал мафия. Не, пише да съм заебал мафия, но не ми пречи да реагирам. Няма какво да ме е срам. Може и вас да не ви е срам. Може да си направите YouTube канал, да реагирате. Нищо не ви спира да реагирате, да имате YouTube канал, да играете гейминг игри. Само направете неща, защото може да ви стрелят YouTube канала и видеята, които качвате. Така че не тръгвайте в YouTube каналите си, оставете по един лайк, абонирайте се за канала. Това беше от мен. Нигащрек. Ще продължим може би с следващото видео другата седмица. Айде, да.